И здравейте хора, са хора, пеги на коха пента. Коста катвайте днес с едно ново видео на чака на Valorant, на Скрибъл. Здравейте хора! Тук съм с Коко, Сунери е изцелявам. Еее, знаех, че те ще остане. Хора, абонирайте се за канала и участвайте в giveaway, и също така ще ви оставим линк в описанието за Скрибъл, ако искате да играете. Ба! Приятел. Добре, сега тика! Брат, не мога да направя човек! Чакай, ще го направя като ги правих в детската. Добре. Тъй, и примерно... Е тъй. Ти не е трябва. О, то няма време, чакай бе! Градушка ли ти бе? Брат... Не знам, аз знам какво е киселина е буквално. Да. Брат, избра ми на рандом човек, защото трябваш... Виж това е. Оф, пак някаква дълга дума. То но малко време има, лад, са стои. Кой ли са? А, Селян. Я да имам какво длъжника. Ой, той е някакво дълго. Ти не ма кеф. Да, и аз ще му дам един дизайн. Малко да се мотивира да рисува по-добре. Лайкче за видеото, е! Какво лайкче, брат? Аз така като гледам какво рисуваш. Сега ако ми кай, че ти трябва да е пълно света, брат, на там земята. Прилича на някаква тухличка, брат, не. На мен прилича на нещо срязано на две. На мен първоначално мязаше на шоколад, брат. На мен аз го написах даже. А, да, аре, човек, той ми рисува! Това ли е? Брат, аз не просто не мога да го нарисувам. Еми, брат, не си избрал тая дума. Палячо. Кой знае също някаква тиган? Салфетка! Каква е салфетка? Каква е тая квадратната салфетка, бе, маняк? Каква е тая тухнята салфетка, бе? Пах ти тухлата. Стига бе, бах ти думите, маняк. Аре, избирайте някакви по-възможни, че вие какви са художници. То не че аз съм, дяма. Ще ай дислайк. Ти фифа ли са, ще? А, е, финиш. Не, не знаех, че е финиш. Какво ще е ти? Ааа! Познал го. Аз ще я игра на шоу. Ей, той си нервачевка, се справя много добре. Стиля не аре, бе, ти му лесно. Аз го познах една. Ще му дарим един лайк. Да, така, добре го направи. Това си не знам какво прави там, брат. На спънт ли или също курса с тези, обаче някакъв... Добре, добре, добре. Стиля малко по-така, по-бавно да отговаря, ама няма проблем. Така, сега. Така, сега. Има една жена. Ще е черна, айде. Расист. Не, не. Така. Сега ще направим двама мъже. Ого. Ти от сега знам кое. Да го пиша ли? Не, ти е окей. Не, не, не. Защо спомсих, че ти не знам. Тук има двама мъже и една... И половина. Как да я направя А, той точно като някакъв африканец, брат. Брат, не мога да я направя косата. Много съм добър аз да рисувам жени, брат. Вижте, косата я прилича с едно, че някаква чистачка. Ама е нищо. А, от Макдоналдс чистачка. И сега, аре да направим една синя коса на ето, пич. Психопат. Според мен той е думата. И една зелена коса. Ооо! И тя има избор между двама мъже, защото и двамата я обичат. Аха! Сетих се. Аз написах избор, брат! Два избора има. Избори. Е вярно. Да. Избори? Да. Той е най... Той е моя изя. Той е апартамент.
Сам ще ви кажа, че животното ти ще ви кажа сам. Ти ако познаят, че ще им дам 20 лева. Тук има опашка, ти трябва опашка, нищо, че... Ой, златан дед не трябва да яма. Не, далеч от истината. Абе, знаете аз колко добре съм? Хора, ви виждате думата. Не прича съвсем на нея. Си пак... Как бе? Бах ти как е? То ти... Бъйте там института. Да, бе, знам. И така... Знаех по една част. Няма да забравя най-важната част. Не, чакай малко, ако е това, което съм сега. Ако си няма го познаеш, ставам и си перам. Не! Ооо! Как го познаваме? Де я знам? Какой ти? Какъв куба е? Аз познах по краката, бе, брат. Как го познах? Бати тънките крака имат ви. Ако нямаш и купита, брат. Как ли направи, да го направи като не чупух? Ирсо, брат. Добре. О, брат, не знам дали ще си ни време. А, ти е много лесно. Ако е ти, което си мисля, нали? А. Оф. Ето. Да, аз да дам повече нагоре, защото много добре го и направил. Много ясно, че ще му дам дизлайк. Много съм... Спокойно имаш, бе. Добре. Аре, вече от тук нататък на абсолютно всеки ще дам дизлайк, бе. Аз съм мизор заради това. Мога ли дизлайк? Веднага ми дай дизлайк. Не! Обърках! Не! Брахау! Ти знам кое. И така той човек... Ти човек ли е? Е зелено. Старе. Пенсия, значи. А, не. Етка с пръстите... Как? Ааа! Много изи. Браво. Кво? Бати лесното. То се е дърт. Въпреки, че е зелен. Да. Дърт е. Дърт извънземно. Пенсия. Не, аз съпсах... Аз кога съпсах? Пенсия... Не си близо да знаеш. Не е човека. Думата. Бау е встреляне. Вау. Вестник, what the fuck? Саша, някаква дума... Тавани вентилатор. Това как ще го направя, не знам. Ай ще направя един човек. Естествено сега ще заприча, естествено ще е негър. Той ако не е негър, аз не съм жив. Това няма да е колко, ако не е негър. Сега ще направим едни туклички. А! Аха, само и строителни е. Представи си, че това са туклички. Няма казвам. Ракета! Що започва с ра? Не е ракета. Добре. Така, сега. Ааа! Аз пак как го направих, човек? Аз направих сладолет, но не исках ти да направя. What ма хъле? Да, чакай. Мале. Ей, ти е чук в тая ръка. И кой иска да направи с този чук? О, да вуха! Никой не е да светя. Сега никаква идея, кой ти е, брат. Чай ще го гугълна. Аз... Тук как изглеждаш точно ти? Ааа, как ще го направя, бе? Хора, трябва да направим и твои. Добре. Пак е животно. Само ще кажа. Прича малко на майко, голяма бутия по фалшивите. На чушка прича, брат. Това ти казвам. Да, между това, ама само дед, че малко стана на чушка, някаква кафя. Ти трябва да са ногти. Ай, то път.
А! Бать, фушите. Все, врата му е леко е такъв. Врата му е някакъв е такъв цвят. Ииии, бати, врата му напрях. Голата му и тя е някаква така, между другото. Е, моля това, кой? Е, брат, фламингото не е кафе, цялото е било. Чакай малко сега. Значи тук... Никаква идея, брат. Брат, животно ми е познато, но просто мен не се сещам за... Не е пуйка, да знаеш, не е пуйка. Лешуят. Лешуят. Брат, е, ви, аре, брат, първо някой друг да му направи. Лешуят не е някакъв бат селското. Другото беше... Ко беше другото? Лешуят? В добринотина и штука. А, не ли той бе? А! О, си ви ви! Ясно. О, много лесно. Изи. Изи пизи, лемон сквизи. Пора, абонирайте се за канала, между другото. Да. А не, ти много лесно. Направи му зъби. Малко да. Да сме честни. 3, 2, 5. Има кеф. Не, чакай, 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 бърка. Ото бърка цвета. Не, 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 просто формата. Що? Еклер ли е ти, бе? Добре, да погръвам. Брат, снимам. Ти зле ли си? Снимам. Нищо, нищо, нищо. А! Знаеш ли го? Да. И, браво, бе. Мяза ли? Да, да, да. Голямото повече мяза на него. Са... Да знаеш, учети го, защото цялото е кафяло. Не е тъй. Бидон, къв! О, бидон, човек! Бидон с зеле. Кова е тази черта? Да, да. Малко прича на кафе на зърна. Не, далеч. Баде, мао, мисля, че е бидон, бе, брат. Мисли да нарисувам тенджера и там вътре мляко или да знам. Бадем, пък ще нарисуваш тенджера с мляко. Не, защото те има такова се прави. Ти какво е? What the hell? Ще направим една класическа кола. Аха! Аха! И тук, верно и тук се качваш. Много лесно е. Качваш се и сега тук примерно... Той е на Владимир Путин колата, картофче. Нали? Аха. Тука представи, тук трябва да са столовете, представите, че са столчета. Аре, ето е много лесно. И тук е главният стол на шофиращия се. Ти в принцип мяза малко на бус на мене. Мяза. Еми, да, важното е, че съм я нарисувал думата. Да. И сега тук има някакви контроли, някакви гума, брат. Гума? Много лесно, човек. И никой си го може, си го може. Да. Е, ти трябва лесно. Само че той кръцът биеш точно, шагай. Сега, ако признаеш някой да го направи, без да съм... Аха, значи е такъв. Пак е животно, между другото. Ай, с тия животни са побърка. Пичем ти, другото, където ли съм штука, брат? Даде ми штука, човек. И другото беше три гърба камила. Отвратително грозно. Не е това, нали? Не е това. Верно е това. Брат, къде? Как ти? Къде е тази буква? Как ти? Къде е тази буква? Знам коя търся, ама няма му кажа сега, защото ще покана. Ще подскажа... Трябва да му направиш очи и после да го... да му сложиш... Брат, къде е тази буква, човек? Не знам къде е. Еми, сори, като... не знаеш как... Айде... Брат... Много лесно.
Ето в жът е била съм художник. Не знам къде е жът. Брат, буквално фонетичното е В. На фонетичното. Опа. Жи-о. Хора, абонирайте се за канала, ако искате още и такива епизоди на Google игри. Примерно пак Scribble или Gartic, някой път може. Да. От планина ли ти бе? Аха! Брат, те си го направил, че мяза някакъв триъгълник за сега, на иллюминати. Не ми казвай, че това. А, не, не той. Како е? Аааа! Ну, иди. Не! А. Готов... Ей! Иди с лайк, с лайк пистотнита такова човек. А как казваш ти, човек? Пфф! А, what fuck? Брат, заболяха му очи, не знам що. Ще му ударим един дислайк. Колнес. И брат, с една милисекунда го таковах. Да, да. Брат, кой ще ти бе? Брат, ти можеш да не го познаете, торе. Значи дислайк. Котка. А! Къщо, майка. И... Ага. Да, знаеш. Знаеш си, брат. Добре, че аз написах град. Аз там се сети. Не знам кога го познах. Естествено, аз пак говоря с някакви стотни. Нещо. Не знам. Ужика не мога да го направи. И аз те спомислях. О, брат, о! Чакай. Кути е? Това ли целия сега? Аааа! Пфф, изи. Много лесно. Аз малко числата... Аре, лайк, защото познах кое. Добре си го направя между живото. Такова му направи, знаеш кое. Да. Топ, ти малко ми мяза на кръст. Братаре, бе, къде ти е? Оф. В принцип всички стрелки тръгват от 12, ама аз малко ги бърках. Ти... На мен ще бъдато О! То няма О! О, бе! О, не! Аз чух У, брат, заради ти. Тей. Ти ще, сам ще ви кажа един хинт, а има го в The Forest. Те, че ако сте гледали къпите, ще спомогнете. И ще ти... Блюз си. Не, бъзикам са, не си блюзо. Аз ли бе? Не, Сунер. И ти не си блюзо, между другото. Марката много ви подсказва. Аре, бе, човек! Бах ти багясалото. Ти трябва ло последното. Ти марката... Не знам как я познал. Добре, ясно. Как го позна, не знам. А, раница. Аааа. Ми ми приличаше на надгробна плоча, брат. А, да, може. На мен първо на такова. На чаша между ти ми мяза на мене. Да, и на мене. Ам първо повече. Това е някаква улица. Дислайк. От сега. Ей, от мене. Маля, ако беше ти... Какво ти бе, маняк? Бац, тригълното. Грозде, ло... Ти лози ли бе, брат? Не знам. Оф, но Майнкрафт играеш, да ти кажа само. Мерси. А, what? Е, сега ще дойда. Брат, аз го написал в нощен, пак той е единствено, брат. Е, целяне да знае в ранен живот, въобще не прича на това.
Ну, Майнкрафт, ну, Майнкрафт играешь. Земи такое, известного новичка, какое солнце. Хура, это точно-то объяснение на шакан это форест. Введем все на. А, ты бишь последнюю. А, не. Дайте последнюю рунду, там, май все цунер свершу. О, what? Да знаете, сега, който рисувам е животно. Ого! Някакъв змей ще е. Бах ти змея, много яко. Защо е така наклонен напред, бе? Бау-бау. Не, не знам, че е куче. Кой знае сега въпрос от тези? Улично куче сигурно. Бау. Не, брат, мяу ще казва. Куче пазач, той няма да е. И стримал пашката, приятел. Не, как да направиш? На едната дума е. Ти добре се сетих, братле. О, добре се сетих, братле, защото... Кучешка къща, брат! Май... Кучешка къща. Нали е ти, да? Знаех си, моля. Свърши. А, не. Не. О, ти как ще го нарисуваме? Тръстика ли е ти? Не, как ще е тръстика? Тръстика е. Ааа! Чакай, май се сетих. Не. Розово ли? О, не. Чакай, че помислих за друго. Той е един скъпоценен камък, който... Охо! Ну, ще се сетя сякаш. А, сетих се. Днеска между другото учихме за него. Да, същия. Има и червен, да знаеш, може червен да направиш. Добре, че е. Да се сетят. От червения мога се сетят. Само че как да го направя някакво... Е такъв, е такъв. Не бе, направи както са в подформата на диамант го направи. Да, аз диамант не мога рисувам, той един кръг. Да, той като че стогълник май повече се води. Сафир. Рубин. Не. Рубин. Който си го може, си го може. Свърши. Така, колко по време се получи? Колко време съм? Някой знае ли или не гледа? Кое бе? Колко време съм? Според мен се получи някъде около 18-20 минути. Така че по-добре да приключим. Еми хора ми се да приключа, понеже става това видео окей, като за време, така че да, хора, това ще е това видео. Да, хора, абонирайте се за канала и участвайте за giveaway. Да. И ако искате още видео с нас, абонирайте се и лайкнете видео. Да, споделете ви с приятеля, харесайте го, обменете се канал с камбанка, върнете се на миналото видео. Да, да. Последите се в миналото видео се запишете и ай от мен, от Коко, от Сунер и от Силан, чао. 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 Чао, хора. Така, но яко съм.